Добър вечер, скъпи гости! Нека ви приветстваме с добре дошли на нашето шоу B-Star Show. То съчетава изпълнение на китаристи, оперни певци, пиано, както и много атрактивно шоу на акробати. След което всеки от вас ще има възможност да си направи фотосесия на сцената, професионална. И нека петък вечер да се превърне в една хубава вечер за всички нас, за което ние безкрайно много ще се постараем и се надяваме да останете доволни. Нека да го направим заедно!